Здравейте, хора! Нещо видео, направих едно видео на Бам-Бам. Ще направя видео, обаче ще кача и двете веднъж. Не искам хората да търпят. Нещо, че не ме харесват малко хора, много хора, де. Нека продължаваме. След в 9 ще кача това видео. В случая това видео ще... Това не е... Това е за взимане. Извинявай. Да си ме предупредил. Какво трябваше да направим сега? Трябва ли да минем през това? Не. Май трябваше да минем през тази врата. Защо? О, да, спомням се за дрона. Чакай малко. Аз не съм взимал никаква шапка. Това ми е тъжното. Не съм играл никоя част. Не, ако бях играл една част, тъди там с картинката на Селин. Хора, кажете ми какво да правя. Ай, ти какво искаш? Какво искаш да ти направя на тебе? Искаш ли нещо да ти подаря? Нищо не искам да ти подарявам. Аз съм много грозен. Няма да ти го кажа, защото ще ме убиеш. Какво да направя сега? Какво трябва да правя? Аз се знам. Хора, тук ще гледах едно клипче и разбрах. Какво трябва да правя? Той буквално ми каза какво трябва да правя. Това. Няма ли откъде да повече, там те ще прави?